мускулите и до всяка част на тялото. Мускула какво казва? Благодаря, точно от това имах нужда. А това тук какво са? Бели кръвни клетки. Те атакуват микробите, които могат да ни разболеят. Като Лазарчо сега, както е болен, и белите кръвни телца се бият с микробите. Да, бой. Да, и ги бият. Да се махат. Чупат им къщичките, къде са направили тук в гърдичките, нали? Да. И Лазарчо ги скашля и те излизат навън. Да, и ги бият ти. Тези бият микробите. Да. Я ви си какво става тук. Бият лошите да може. Ай казах, но тати побие. Ето това се казват малки дии. А това е помпва начет. Бе, бохина, де, бе, дия. А тук какво имаме сега? Като вдишаш, какво става? Какво пише тук? Вдишайте дълбоко. Я ти вдишай дълбоко. И гърдичките ти се повдигат, като вдишаш. Да. Защото белите ти дробове се изпълват с въздух, с кислород. Той ни е нужен, за да живеем. Когато вдишаме, въздуха влиза в белите ни дробове, изпълва малките какво балончета в тях. Всяко балонче е обвито в мрежичка. Кръвта поема кислорода и го отнася към тялото. Следваща спирка – сърцето. Ето, червените кръвни телца са взели кислорода и отиват към сърчицето. Туп-туп, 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 туп-туп. Сърцето изпомпва кръв до всяка част на тялото. Хей, аз отивам към пръстите на краката и на тях им трябва кислород. Аз пък отивам към корема. След това сърцето изпомпва обратно кръвта към белите дробове, където червените кръвни телца пак да си вземат кислород. Да е така. Така ли? Да. Така. Така. Храната сега къде отива? Така. Я та дълга винаги се казва ако. Храната преминава през тънкото черво, където полезните вещества се извличат от смляната храна. Ето ги полезните. Ние ви даваме енергия. Грижим се да растете и да сте здрави. Тук е пиколката на кото. Кръвта поема хранителните вещества. Тук е имата на акото. Акото е чакай тук накрая. Ненужните отпадъци се изхвърлят от тялото, като отидеме къде? Така нам генетко чао е ако. Ко чао ако.